A few Roblox. moments later. Ще играем на една игра, която се казва Brookhaven и нека да започваме с видеото. Ако ви харесва това видео, може да дадете един лайк. Сега ще си пусна и камерата. Хора, ето ме и мен. Дайте лайк, ако ви кефи това видео, и нека започваме с играта. Така, сега хора, трябва да си построим къщичка. Я да видим. Малко се смаля. И хора, абонирайте се. И нека да почваме. Днешната тема на тази игра е да просто да играем. Така, тук има някакъв, който бяга с мен. Като мен бяга. Ето печата. Хора, аз тук да ви кажа, че мога и да снимам. Хора, намерихме си място. Тук може някакси да си построим къща. Да, можем да си построим къща. Например, ще ви кажа къде може да снимам. Ето тук може да ми къщата. Ето тук, да. Сега си избираме къща, в която да живеем. Аз избирам тази. Тази съм си избрал. О, хора, тая яка. Вау! Та къща е готина. Вау, има си хладилник. Хора, да. Много яка тази къща, харесвам. Я тук да седнем на дивана. Ето, вижте как съм си легнал. Хора, това видео ще стане много яко. Чай, добавяме си скина. Така да стане. Дори хора имаме паркинг. Имаме си паркинг, с който си вземем една количка. Чакайте. Тази кола е готина, ако я виждате. Качваме се. Ето, качихме се. Сега трябва да я паркираме. Хора, паркирахме колата. Сега слизаме и затваряме гаража. Сега ще ви покажа къщата. Ето я. Ето и мен. Пишете коментар дали ви харесва скина ми. И да. Така, сега отиваме. О, почва да става ден, обаче. Да. Хора, трябва да си взема колата. Така, хора, излязохме. Сега трябва да завием натам. Без да се блъскаме. Ето. Дали ви кефи моята кола? Просто дайте палец и се абонирате да настигнем над 1000 абоната, защото
Защото за сега са само 166. О, е, what? Много е готино. И хора. Ето тук има някакво. Чакай. What? Така си се харесвам. Готиници. Хора, нещо постоянно гърми в Roblox. Трябва да видим какво е. Моментално. Трябва. То свика. Хора, сега за да го направим по-интересно това видео, ще направим така, че качваме се в колата. Вот. Хора, не мога да се кача. Вот. Хора, за малко трябва да се откажа. Хора, след тая няма да си взема колата. То се е видяло, че не мога да си я взема. Защото вие видяхте, нали? Нека сега да отиваме към школата. Както се казва, тук има школа, училище. Ето го това училище, хора. Ето го, вижте. Ето тук отивам. Така отивам сега на училището. Ще бъда студент. Да. Ще бъда студент. Айде. Айде, ако не ми дадете. Що не ми дадат? Нищо, че не ми дадат. Аре, качваме по тези стълбички. Да. Хора, днес. О, тук има за рисуване. Супер. Мога да си взема боички и да рисувам. Обаче тук няма рисунки. Чакайте малко. Овчай, че сега точно не ми бачи. Хора, тук е туалетната. Супер. Мога да ходя до туалетната. Ето. Ама хора. Чакайте малко да си махна. О, искам да си махна кошката. Искам да си я махна. Айде да ми се махне, защото не искам да ми се махне. Добре, хора. Сега, чакайте. Отиваме. Хора. Сега отиваме. Трябва да си вземем кола. Или не можем вече да си вземаме предмети, защото не можем. Хора, какво стана, че не мога да си взема предмети? What?
Хора, ще се направя, защото с тия дрехи не ми харесва. Чакайте, ще си избера някаква дреха е тази, например. Тази. Чакайте за малко, ми трябва да гледате. What? Хора, това е доста... What? Хора, мисля това да от видеото. Другия епизод ще... Това е първа част от видеото на Brookhaven. Друг път пак ще снимам на тази игра в Roblox. Ако ви е харесал, казвам ви, дайте лайк и пишете в коментарите какви други игри искате да игра. И до скоро, хора!